Здравейте, добре дошли! Който иска, може да се абонира за канала ми за YouTube. Бих се радвала. Така помагате на мене и на развитието ми. Благодаря ви предварително. А сега нека да погледнем какво имат да ни кажат карти Таро. Насока, съвет. Нека да погледнем. Карти Таро имат да ни кажат, че тук са тройка пентакли. Може би в момента си в някакси ново начинание, бих казала също така. Или нещо твое искаш да започнеш. Нека да погледнем какво иска да ни кажат карти Таро. Ами това, което иска да ни кажат, виждали са така, да, че в момента момента си доста разочарована, доста някак се предадена, може би излъгана също така. Да. Ти в момента си доста и объркана, бих казала, също така. Тук с четворки чаши, имаме четворка чаши. Може би някак тук в момента си доста разочарована, объркана някак си, несигурна, не знаеш как да постъпиш в този момент също така. Да, ваш чаши също така. Ами някак си, тук с това, което мога да кажа в момента е, че нужно е някак си да приемеш тази ситуация, такава каквато е. Да. Ти в момента бих казала аз, че тук някак си може би си разочарована на работата. Тук ако става въпрос за пари и за работа. Някак си бих казала също така, че в момента си доста разочарована, предадена, може би. В момента не мислиш правилно, не взимаш правилни решения, защото някак си чувствата и емоциите са доста. Да. Също така, и каквато ситуация да си в момента и в каквато ситуация да се намираш, ти имаш силата, имаш знанията, как да постъпиш и как да излезеш от тази ситуация. Може би тук става въпрос и за по-добра работа, за финанси, имаш намерения някъде другаде да започнеш или пътуване за по-добро бъдеще, някак си да си по-сигурна. Нека да погледнем. Но ти си жена, която доста знае и бих казала, че е мъдра. Знаеш как да постъпиш и как да излезеш от тази ситуация, да. Да, просто той разочарование, болката, предателството, някак си в момента, да, в момента просто някак си гледаш как да вземеш правилното решение, как да излезеш от тази ситуация. Може би тук си излъгана. Какво още иска да ни кажат картите Таро? Съвет, насока. Какво още има да ни кажат картите Таро? Ами да,
Ти някак си просто в момента си повечето, бих казала аз, че с емоциите някак си доста даваш любов, но на моменти имаш чувство, че не получаваш това, което даваш. Няма баланс между даване и получаване. Какво искат още да ми кажат картите Таро? Съвет, насока. Да. Имаме крал чаши, кралица чаши. Може би тук някак си... Нека да попитаме още малко да изтегля още една карта. Да. Тук става въпрос за работа, финанси, чувства, също така. Може би тук става въпрос и за разочарование, някакси за недоверие, бих казала също така. Някак си не се доверяваш лесно на чувствата, не си позволяваш просто да приемеш дадената ситуация такава, каквато е в момента. Също така бих казала аз. Нека да погледнем още малко. Да, много чаши. Да. Може би тук си разочарована някакси, достато. Или не знаеш в момента как да постъпиш. Нужно е някакси да балансираш. Ти си жена, която си доста емоционална, някак си доста наранима, да, и приемаш нещата някак си по-вътрешно, по-болезно някак си. Също така, ти някак си вътрешна болка на моменти имаш. Това имат да ни кажат карти Таро. Да. Но и каквато да е ситуацията в момента, просто ти знаеш как да постъпиш и как да излезеш от тази ситуация. Но въпреки той, ти някак си в момента просто се вдълбочила в той, в болката, в разочарованието, в предателството. Но ти си доста знаеща, можеща, силна също така. Знаеш как да излезеш от тази ситуация. Но някак си просто не си позволяваш още някак си. Не си позволяваш да разбереш дадената ситуация, за да излезеш от тази болка, разочарование, може би на работното място. Да, много чаши, да. Чай да взема малко и тази колода. Опа. Спокойно направих се. Но защо е тази болка и толкова разочарование? Какво е нужно още? Да. Нужно е просто някак си да балансираш
да приемиш тази ситуация, както казах, защото ти някак си доста си грижовна също така. Да, може би тук с колелото на съдбата някак си цикличност, просто трябваше нещо да преминеш, за да си по-осъзната някакси. Също така и ново начало, ще имаш някакси повече знания, повече умения. Да, ти просто някакси в момента, на моменти си казваш, абе нищо не ми се прави и оставаш някакси работи така по само себе си. Да, но ти някак си имаш този застой, защото нужно е да балансираш, както казах, защото ти си доста знаеща, можеш да имаш силата самата вътре в теб. И каквато да е болката, разочарование от любим човек, от работа, от колеги, няма значение, просто ти знаеш как да постъпиш. Просто в момента карти Таро, това, което ни дават в момента послания, това, което иска да ти кажат карти Таро е, че магиосникът, ти имаш силата, знанията също така, но ти си доста разочарована. Просто на моменти това, което на тебе самата ти се прави, искаш някак си да почнеш да го направиш, но самата ти си в застой, в мислите си. Но ако ти балансираш и вземеш някак си по-мудро и по-знаеща, както нали, с карта силата, големия аркан, просто ти имаш тия знания, можеш да излезеш от тази ситуация, от тази болка, разочарование и предателство. Да. Просто е нужно някакси на моменти да си по-решителна, а не толкова, как да го кажа сега, някак си толкова вътрешно да ги приемаш нещата. Нека да погледнем нещо малко. Да. Нужно е балансиране. Емоциите. Това, което казват съвет, насока, карти Таро е, че просто нужно е балансирай емоциите. Приеми ситуацията такава, каквато е в момента. Какво иска да ни кажат още карти Таро? Послание, насока, да. Просто когато се позволиш да приемеш ситуацията такава, каквато е, защото ти си доста мъдра, знаеща, можеш да постигнеш всичко това, което ти желаеш. Да. Ти просто минаваш през тази ситуация в момента, защото така е трябвало, за да станеш някакси по-силна, по-знаеща. Също така. Може би и разочарование, тази болка, някакси просто това много вътрешно си го взела. Просто отпусни и приеми. Както казах, повторих се няколко пъти. Ако става въпрос за третото лице,
Просто приемаш такава каквато е ситуацията. Защото тебе те очакват много по-хубави неща. Ти си доста знаеща, можеща, силна и решителна. Да. Ти доста имаш разочарования. Както казах, емоциите за работа, за финанси, просто там някак си не се чувстваш добре, комфортно, добре, исках да кажа, извинете, добре и някак си не ти е много, как да се изразя, е, не е това, което ти желаеш да си на работа. Някак си може би има и интриги. Защото тук много пендакли, чаши, мечове има също така. Нужно е балансирай емоциите. Може би в момента и не си много доволна от работното място, защото тебе те очакват ново начало, нова работа. Просто нужно е да приемеш ситуацията такава каквато е, казах, да, повторих се няколко пъти. Нужно е да балансираш, защото тебе те очакват много по-хубави неща. И ти самата го знаеш, защото го заслужаваш. И аз ти го пожелавам от сърце.